Изборът на Барбалов не е случайен, защото и преди отговарял за транспорта в София, обясни Фандъкова. Според общинските съветници на БСП обаче задълженията на ресорния заместник градоначалник по финанси и здравеопазване са твърде много. Господин Барбалов работи съвместно с заместник кмета по транспорт непрекъснато, защото знаете, че това е свързано с приоритетите в бюджета, с финансирането. Ако това не попречи на останалите му задачи, все пак остават няколко месеца, това може да продължи и до края на мандата. Предложихме на госпожа Фандъкова тя да си поеме ресора транспорт, както пое и ресора сигурност. Знаете, че от 3 години предлагаме заместник кмет по сигурността. Госпожа Фандъкова каза, че тя ще го поеме и тя може да го изпълнява. Очевидно, че може да бъде и добър заместник кмет по транспорта. Господин Барбалов се превръща в многоръкия Шива. В едната ръка държи болница, в другата пари, в третата трамвайче. Евгений Крусев си тръгна от поста заместник кмет по транспорта заради ремонта на емблематичната улица Граф Игнатиев и прокурорска проверка. Сега Барбалов спешно се взема с завършването на трасето. Очаквам буквално днес-утре да бъдат подготвени и внесени документите в ДНСК за приемателна комисия за първия етап, а именно трамвайната линия, за да можем да пуснем трамвая. Това ще бъде и задачата на господин Барбалов още в днешния ден, да провери докъде са стигнали и най-вече да бъдат внесени документите. Като задача номер едно имам поставена, това е да възстановим движението по Граф Игнатиев на трамваите. Естествено, трябва да подготвим бюджета за 2019 година, където транспортното направление също има голяма част инвестициите, в ремонтите на улиците. А на днешното заседание Фандъкова поиска общинските съветници да й дадат правомощия да разпорежда пускането на зелен билет и буферни паркинги при прогноза за дълготрайно безветрие в София, а не както в момента, едва след определен брой дни с високи нива на фини прахови частици.